Здравейте и добре дошли в нашия канал. Днес ще ви разкажа филма Palm Springs от 2020 година. Денят е 9 ноември. В пустинята Palm Springs уплашена коза наблюдава започващото земетресение. Мъж на име Найлс се събужда в хотелската стая, където заедно с приятелката му Мисти са отседнали за уикенда по случай сватбата на нейни приятели. Двамата се опитват да се позабавляват, но Мисти не успява да се отпусне и спират. Найлс се разочарова и се връща в леглото, докато Мисти се подготвя за предстоящото събитие. По-късно виждаме Найлс, който лежи в басейна, отваря си бира и говори с един от гостите. На сватбената церемония Найлс носи отново плажна риза и шорти и силно се отличава от останалите. Мисти отправя добри пожелания към младоженците и след малко бащата на булката приканва Сара, сестрата на Тала, да изнесе реч. Сара се паникьосва и в същото време Найлс взима микрофона от Мисти, опитвайки се да помогне на Сара. По-късно тя се опитва да се измъкне от досаден мъж и вижда Найлс, който танцува небрежно към нея и когато стига, започва да флиртува. Сара го запитва какво ще си помисли Мисти, ако ги види заедно, и тогава Найлс я отвежда до прозорец, през който виждат Мисти заедно с един от гостите. Докато разговарят, Сара му споделя, че нейното семейство се срамува от нея и я мисли за объркана жена, която прекалява с алкохола. Двамата отиват в пустинята, за да се осамотят, и докато Найлс се съблича, изведнъж някой го прострелва в рамото със стрела. Той е преследван от непознат, който го учва в крака с още една стрела. Найлс стига до пещера, излъчваща мистериозна светлина, а Сара е зад него. Той се обръща към нея и казва да не го следва и внезапно е засмукан в пещерата. Найлс се събужда в същия ден на сватбата. Преди доста време той е попаднал във времева примка и от тогава е обречен да преживява и отново един и същи ден, 9 ноември. Найлс е в басейна и вижда Сара, която се приближава към него и настоява да разбере какво се е случило. В ретроспекция виждаме Сара, която след като го е последвала, също се е върнала във времето. Объркана, тя се опитва да обясни на родителите си, че вече е преживяла този ден. Тя се хвърля в басейна и започва да го разпитва какво се случва. Тала чува Сара и отива към тях, но се подхлъзва и пада, счупвайки два зъба. Бъдещата булка се разстройва много от случилото се и близките й се опитват да я успокоят. Сара и Найлс разговарят и той обяснява, че следвайки го и тя е попаднала в същия времеви капан като него. Двамата отиват в пустинята и тогава започва земетресението, което отваря входа към пещерата. И според Найлс се случва винаги по едно и също време на деня. Сара влиза в пещерата и се събужда отново в същия ден. Тя решава да се върне в Остин, където е дома й, но отново попада в сватбения ден. Докато двамата пътуват в колата, той споделя, че вече от прекалено дълго време е заседнал във въпросния ден и се чувства безразличен към всичко, което се случва. Казва и, че е правил няколко опита за самоубийство, но без промяна. В това време Сара решава също да опита и се засилва към минаващ насреща тир. Отново в деня на сватбата те отиват в близкия бар и Найлс кани жена на име Дарла на дартс, сигурен, че ще спечели. Сара ги наблюдава докато стрелят и внезапно се сеща за преследвача на Найлс и го запитва кой е. Той казва, че името му е Рой и е също гост на сватбата. Двамата са се сприятелили по време на партито, като са започнали да пият шотове с текила и по-късно Найлс решава да открадне кокаин от един от гостите. След това са отишли до пещерата, където Найлс казва на Рой, че предците му го чакат вътре. Доста пиян, Рой влиза и Найлс не успява да го спре. За това, че го е заблудил и за да му отмъсти, Рой пътува понякога от дома си в Ирвайн и измъчва Найлс по всевъзможни начини. Сара съветва Найлс да му се опълчи, но според него няма смисъл. Двамата продължават разговора си по време на обяд. Сара го пита дали е спал с някой от сватбеното парти и той отговаря с да. Също така се шегува, че искал да бъде и стала, но без успех. Когато го запитва дали те двамата са били заедно, Найлс отговаря с не. Сара започва да си мисли, че са попаднали във времевата примка като вид наказание за лошите им постъпки и за да се махнат трябва да бъдат напълно безкористни. По време на церемонията Сара прошепва нещо на ухото на Тала и се оттегля. В същото време земетресението започва.
Събуждайки се отново в същия ден, Сара и Найлс отиват да се излежават в басейна на красива къща, чието собственици липсват. Виждаме как прекарват времето си по различни начини. Крадат самолет и го разбиват. Играят каубойски танц в бара и прекъсват Мисти, докато се забавлява. Изкарват бомба от сватбената торта, която по-рано са поставили. Сара организира парти за милионния рожден ден на Найлс. Двамата прекарват нощта в пустинята и Сара споделя, че е била омъжена, но бракът е приключил много бързо. Понеже са яли халюциногенни гъби, те виждат силуети на разхождащи се динозаври. Сара и Найлс най-накрая преспиват заедно. Тя се събужда на същия ден и тогава виждаме Ейб, младоженеца, да стои до нея. Тя е прекарала вечерта преди сватбата с него и е отвратена от постъпката си. По-късно, докато пътуват, Найлс се опитва да обсъди случилото се между тях, но тя отвръща, че всичко е безмислено. Те са спрени от полицай, който всъщност е Рой. Сара се качва в полицейската кола и го удря. Ядосан, Найлс се опитва да й обясни, че не бива да причинява болка на останалите. Сара го обвинява, че заради него преживява същия ден безброй пъти и те започват все повече да се карат. Тя му казва, че никога не е трябвало да преспива с него и той признава, че се е случвало и преди. Разочарована, Сара се хвърля към минаващ камион и денят приключва. През следващите дни Найлс не успява да открие Сара никъде в хотела. Една вечер, докато е легнал в стаята на Ейб, той усеща парфюма на Сара от възглавницата до него и се досеща какво се е случило между тях. След това отива на партито, изправя се пред всички и разкрива истината за изневярата на Ейб, случила се предишната вечер. Ядосан, Ейб го събаря на земята и започва да го удря. За да се защити, Найлс го пробожда с вилица в лицето. По-късно, докато е в стаята си с един от гостите, му споделя, че Сара много му липсва и е влюбен в нея. Найлс отива до дома на Рой и го моли да започне отново да го измъчва. Той забелязва, че мъжът изглежда щастлив със своето семейство. Найлс си спомня, че когато са се запознали, Рой му е споделил, че брачният живот е отекчителен и тъжен. След последната им среща, когато Сара го е блъснала, Рой е усетил лично какво е причинил на Найлс и е решил да го остави на мира. Съветът му към Найлс е да се опита да намери своето щастливо кътче и да му се наслаждава, както той самия е започнал да цени близките си. След това го моли да не го посещава повече. Найлс се съгласява, но има последна молба към Рой – да го простреля и прекрати настоящия ден. Връщаме се към Сара, която след сблъсъка с камиона отново се събужда в същия ден, но този път тя се изправя пред Ейб и му казва, че постъпката им е била безразсъдна и глупава и никога няма да се повтори. Решена да се измъкне от повтарящия се ден, Сара прекарва времето си, учейки подробно теория на квантовата физика, след което тя решава да направи експеримент, като слага експлозиви на гърба на козата от пустинята и я изпраща в пещерата. Изчаква да влезе и задейства бомбата. Сара събужда Найлс и му се извинява за държанието си по време на последната им среща. След това му обяснява как биха могли да се измъкнат от времевия капан. Според нея, ако те се взривят в точния момент, когато пещерата ги засмуква, ще успеят да излязат от този ден. Също така му споделя, че след случката с козата тя не я е видяла повече. Найлс, който се страхува да участва в нейния план и признава любовта си, но тя не му вярва, убедена, че чувствата му се дължат на сегашната им ситуация. Той изподеля, че е разбрал за случилото се с Ейб, но това не променя нищо за него. Сара, твърдо решена в намерението си да се измъкне, му предлага да опитат заедно, но Найлс отказва и я моли да остане с него. След като Сара се тръгва, Найлс се среща с Мисти и приключва връзката си с нея. По време на сватбения си тост към младоженците, Сара предупреждава Ейб да цени съпругата си. Тъжен, че повече няма да види Сара, Найлс споделя с Дарла, че се страхува да напусне настоящия ден. Тя го съветва да потърси отговори другаде. Осъзнавайки, че трябва да намери Сара, той открадва джип и отива в пустинята. Найлс я спира точно преди да пристъпи в пещерата и й казва, че не би могъл да живее в свят, в който тя не съществува и е готов да тръгне с нея. Сара отвръща на чувствата му с надежда, че ще успеят да преминат в следващия ден. Двамата влизат в пещерата, след което се целуват. В точния момент Сара активира експлозива.
След което виждаме двойката да се излежават в басейна на любимата им къща. Найл споделя, че на следващия ден трябва да отиде и да вземе кучето си от съседите. Изненадана, Сара го запитва защо никога не е споменавал, че има куче. В този момент те са прекъснати от семейство, което настоява да напуснат дома им. Двамата осъзнават, че собствениците на къщата са се върнали. След това виждаме Рой, който тъкмо отива на сватбеното парти и спира Найлс, за да му каже, че е получил съобщение от Сара с инструкции как да се измъкне. След като запитва Найлс дали планът е проработил и когато той не успява да го разпознае, Рой осъзнава, че двойката са постигнали успех.